28 февруари 2026, денят, в който Близкия изток потъна в хаос. В това видео ви показвам последните потвърдени данни от публично достъпни източници. От ударите в Техран до ракетния отговор на Иран. Започваме с факта, че Иран вече е по дигитално затъмнение. NetBlocks отчитат спад на интернет свързаността до едва 4%. Това е мащабна кибератака, която парализира комуникациите на режима в момент, в който той се намира под най-тежкия удар от десетилетия. Виждаме и удари по върховете. Според информация от някои независими източници, министърът на отбраната Амир Насиразаде и командващият сухопътните сили на революционната гвардия Мохамед Пакпуло са отстранени. Виждаме как двореца на върховния лидер Али Хамени е напълно унищожен. Ирански официални лица твърдят, че той е в безопасност на тайно място, но местоположението му остава неизвестно. Въпросът, който всички си задаваме е: контролира ли се още някой ситуацията в Техрейн? Докато това се случва, американската армада се задейства. Самолетоносачите USS Abraham Lincoln и USS Gerald Ford изпълняват полетни операции от Арабско море. Изтребители излитат от базите Ал Дейт в Катар, Али Ал Салем в Кувейт и Ал Джафра в Обединените арабски емирства. Удари идват от всички посоки. Като отговор от Иран виждаме над 550 ракети и 1000 дрона срещу Израел. 32 загинали вече са потвърдени от израелска страна. Повечето ракети са прихванати, но отломки и директни попадения разрушиха цели квартали. Американските бази са под обстрел, но са евакуирани предварително. Въпреки това, военноморската база на САЩ в Бахрейн е поразена. Удари има в Кувейт, Обединените арабски емирства и Катар. Все още няма официални данни за жертви сред военнослужащи, но щетите по инфраструктурата са значителни. От Вашингтон Тръмп говори за елиминиране на заплахата от ужасни хора. Неговите думи: животи на смели американски герои може да бъдат загубени. Това често се случва в война. Правим това за бъдещето. Като финален призив от него към иранците: когато приключим, поемете управлението на вашето правителство. Практически директен апел за край на теократичната диктатура. Това е ситуацията към днешна дата, 28 февруари. Този канал разчита изцяло на публично достъпни източници и на вашата подкрепа. Ако искате да получавате ежедневни обновления за конфликта, абонирайте се. Данни за подкрепа на канала ще намерите в линковете на профила ми. Всяко харесване и споделяне помага информацията да достигне до повече хора. До утре с нови данни. Благодаря.